Братишка Булка, село Тъжен, община Павел Баня. За разлика от всички околни села в района и страната, денят на кугерите и сорбатарите в село Тъжа се нарича старческа булка. Името кукери в селото е непознато. Главен герой в този празничен ден са старците, кукерите и персонажа на една старообредна сватба. Старците, кукерите са коренно различни от тия другите села. Маската е изработена от разноцветни триъгълни и правоъгълни парцалчета от шаечен злак с провиснала дълга брада от козна, изобразяваща суровото лице на старобитен човек. Маската се нарича сурак и е прикрепена на овча кожа, непременно с дълга бяла кожа от овен, която покрива главата и гърба. По челната част на зората са наредени две куклички, направени от парцалчета, наречени булки. На този ден наред са старците тържествено шества из селото и битова сватба. Церемонията, която извършват старците и сватбата, се състои в следното. Сватбарите идват на площада със съответната музика. Пред сватбеното шествие играят Дьон Джиете, шафери и шафърки, които носят петел на кичът, с огърлица от пуканки и чушки, шопини, сърбове и други. На площада булката, мъж облечен женски дрехи, повежда хорото. В това време старците върхуват в него и карат по умите да им целуват ръце, скачайки пред тях и размахвайки високо на корите си, кремия или косно. Оттегнат се и след кратко съвещание идват отново и отгатват булката, играят около нея и застават да целуват на всеки стар. Скъпи приятели, много дълго е да обясним вас, поканяте да бъдат, за да можем да видим тесния старчешката булка, символичното въклада, освободения, безпочен образ на старците, целуването на ръката по възрастите и сватбата с славни герои булката, бъдещата майка. Групата е носител на редица отличия, както в регионален, национален и международен мащаб. Сладки, светлини, розови медали от престижни кукерски фестивали и фестивали на националните кукери. Запомня се и когато водено
от Булката. Честита година, скъпи приятели, добре сте ни дошли още еднъж на нашето новинено издание Семифия 2024 година, село Кържа, община Павел Баня. Кой ще освободи?